Здравейте и добре дошли в WebZone.bg. Дойде време да ви покажа и нашите готови шаблони за създаване на уебсайт, фуния или онлайн магазин. Нашите шаблони са над 230 и всичко става буквално за секунди. Как става това? Като за начало може да влезнете в webzonebg.com, да се регистрирате, ако нямате регистрация, и да се уверите наистина колко е лесно. А просто за тест може да дойдете ето тук и да натиснете тествай безплатно и се увери колко е лесно. След като го натиснем, ето тук вляво виждаме всички шаблони. Ако нямаме време да търсиме и искаме по-бързо да се случат нещата, ето тук имаме категории. В случая да изберем услуги. Услуги имаме хостинг, какво да изберем, например, застраховки. Окей, да кажем, че правим застраховки. Избираме застраховки. Буквално за секунди шаблона ни е зареден и дойде време да го разгледаме. Така, търсите ли застраховка? Окей. Така, може да си променим описанието. Добре, контакти. Може да добавим видео. Тук да дадем за нас. Добре, застраховка. Доста добре се е получило. Според мен и графа за контакти. Добре, това го разгледахме. Отиваме на промени шаблон. Отново отиваме на услуги. И нека да видим какви други услуги. Сегашен шаблон е страховка, недвижим имот. Добре, да кажем, че се занимаваме с недвижими имоти и продаваме. Отново за секунди натискаме преглед, свежи идеи, свържи с нас. Тук отгоре може да сложите вашето лого. Добре. Интересно. Тук дори имате и качени обяви с примерни къщи. Ако натиснем тук, дори може да добавим и в количката. Имаме и форма за контакти. Добре. Отиваме сега да разгледаме и другите шаблони. Ако да кажем имаме хотел, нека да изберем този. Добре, преглед. Ресторант, контакти, снимки. Добре, относно. Добре, така. Добре. Доста добре, според мен. Всъщност този е малко по-простичък, но с добри снимки. Нека да видим и този хотел, Лотос. Отново за секунди. Хотел Лотос е зареден. Резервация, уют. Добре. Този повече ми харесва на мен. Хора, ето това е, което иска да ви покажа. Ако искате да разгледате шаблоните, влезте в webzonebg.com и разглеждайте. Имаме над 230 шаблона. Може да генерирате сайти с изкуствен интелект и всичко става много лесно. Благодаря ви за отделеното време. Разгледайте и другите клипове. Наистина заслужава си.